До сега винаги си залагал на скучен подарък за Свети Валентин? Не и този път. Хайде заедно да направим тези протеинови розички. Вземете черен шоколад и го разтопете. Сега вземи най-красивите си силиконови формички, като моите са от Пепко. Сложи малко шоколад, хубаво потръскай и сложи в хладилник, за да могат да стегнат. Сега да приготвим муса. Слагаш в купа крема сирене. Може и малко по-бързо от мен. Сега добавяш ескир. Това е друго нещо вече. Сложих малко от шоколада, но не е задължително. Протеин на прах, който може да замести с какао и мед. Бъркаш докато ти заболи ръката до такава смес, за да няма бучки. Пълниш розичките с малко боровинково сладко, без захар и мус. Достанали разтопен шоколад, ето така покриваш, тупкаш по масата малко, за да се изравни и бум! В хладилника и след това имаш тези брутални рози. Дори не е нужно повод, за да ги направиш на любим човек. Просто погледнете. Това е феноменално. Не, наистина, това е уникално. Сега ще го опитаме. Лъжичка? Чак си да оправим косата. Трябва да изглеждаме добре, не само яденето да изглежда добре. Добре, няма да е. Важно е яденето да изглежда добре.